Колективът и възпитаниците на дома за деца, лишени от родителска грижа в Ново село, поканиха гости за коледното тържество, с което символично изпратиха отиващата си година. На него те споделиха трудните и радостни моменти в ежедневието си, поздравиха се с успехите си и размениха подаръци. Независимо, че 2009 е белязана като година на всеобща икономическа криза, която не отминава и дома в Ново село, тук успяват да се справят с трудните моменти. През тази година в дома за деца, лишени от родителска грижа, се направиха няколко ремонта, които са по отделни проекти. Като най-мащабният ремонт беше по проект на кмета на община Ново село, който ремонт включва пълна подмяна на покрива, ремонт, саниране на сградата, боядисване, ремонт и оборудване на кухнята и подмяна на дограмата. В същото време едно сдружение с нестопанска цел, което се регистрира с цел да подпомогне процеса на преструктуриране на дома, кандидатства по програма ФАР и спечели проект за изграждане на преходно жилище и център за обществена подкрепа. Предстои също и изграждане на център от семейен тип, в който ще бъдат настанени 8 деца. Идеята е да се създадат по-близки до семейната среда условия, в които възпитаниците на дома да се чувстват по-комфортно, обясни Анжела Борисова. Тя благодари за подкрепата и усилията от страна на общинското ръководство в Ново село за това децата тук да живеят и растат защитени. По отношение на опазването на обществения ред в самия дом и закрилата на децата, общинската администрация взе единодушно решение дома да бъде охраняван 24 часа, като за тази цел със средства на общината осигуряваме издръжка и заплата на 4 души, които ще бъдат в основата на пропускателния режим на този дом. Тоест дома няма да може да се посещава от случайни и външни хора, а и в същото време децата няма да могат да излизат свободно и безотговорно. Освен това, след Нова година ще бъдат поставени общо 6 видеокамери за наблюдение в сградата на дома. Кметът на Ново село обяснява, че тези и други хубави неща не биха могли да се случат, ако ги няма добрите хора. Сред тях са англичанинът Мик Купър, както и други негови сънародници, които от няколко години живеят в Ново село. По някой път се чуда как е възможно този мъж, който по моя преценка е някъде около 52-3 годишен, да не пропуска месец, да прескача до Англия, да пълни една товарна кола, всичко това на негови разноски и носи дарения, които дарения не знам дали някой друг би си позволил. Мик Купър беше осигурил подаръците на децата и за днешното коледно тържество. А те се отблагодариха на всички за грижите през годината, като показаха колко са даровити и колко много неща могат да научат, заобиколени от топлина и обич.